изящно и образовично измерено черни плащи. Дяволите символизират зли духове или чисти сили, които старците пробуждат с песента на своите гласи. Обичая е оран и шепва. На Нектана излезе урач, преднал дървено раво два поля, символично за орава нива. След него заяч пръсква зърното от дървени с отмерени крачи и нарича колкото зърна. Толкова с гласа наказва нива да се люшнат гласове като море. Четвърките с стъпи паламарка започват да жънат, наведени за тях от четвърска песен. Обредите, които извършват кукерите, са тесно свързани с трудовата дейност на хората и надеждата за богат плод от ниви и градини, запазват традициите на своите деди. Българският народ от днес и така очаква в своя дом старците със своите благословии. Не бе, искам